Произход на български диалектни думи, принос към българската диалектна етимология и български етимологичен реч. Чува ли се сега? Сега се чува, добре. Ролята на диалектната лексика в етимологичните проучвания се изтъква многократно от изследователите и дори разцветът на славянската етимология от средата на 20 век несъмнено се свързва с развитието на диалектната историческата лексикография и нарасналото публикуване на диалектни исторически речници на славянските езици. Наскоро излезе дори една публикация на споменатия от мен колега Любор Крали. Тя е, разбира се, ориентирана към словашки език и по-специално към словашкия диалектен речник и етимологията в него, така да се каже. В средата на миналия век Владимир Георгиев обвързва бъдещите етимологични изследвания на български език с започналото в института интензивно, подробно и задълбочено проучване на българските диалекти, а принципното положение за ролята на диалектната лексика в етимологичните проучвания заляга в концепцията на българския етимологичен речник, който трябва да обхване в максимална широта диалектната българска лексика от цялото ни езиково землище. Постиженията на българската диалектология и в частност на българската диалектна лексикография през последвалите години са пряко свързани с развитието на българската диалектна етимология. Понятието диалектна етимология се прилага към два типа етимологични изследвания при етимологизуване на собствено диалектна лексика и при привличане на диалектна лексика в рамките на етимологичния анализ на книжовни думи, на празикови форми или на думи от родствени езици. В БЕР намират широко приложение и двата типа диалектна етимология, като включването на широки пластове диалектна лексика от цялото българско езиково землище поставя за решаване различни проблеми, свързани с спецификата на диалектния материал. В това изследване ние се занимаваме с някои проблеми, свързани с етимологизуването на балкански, в частност на турски заемки в българските говори и по-специално в говора на родката. Като конкретен повод за това е излезлия миналата година речник на един архаичен родопски говор, говора на робката, който между другото беше награден като книга на годината тази година. Този речник привлече вниманието ни с богатството на включената в него диалектна лексика. На синонимните и хетеронимните отношения в диалектната лексикална система, доколкото говорът на робката включва диалектите на 4 отделни села, е посветена и специална част, разкриваща сложните и преплитащи се лексикални отношения в тази диалектна система, съставена всъщност от 4 отделни подсистеми. В представените синонимни и хетеронимни редове се откриват както домашни названия от различни етимологични гнезда, така и фонетични и структурно-словообразователни варианти на еднокоренни лексеми, но също фонетични и структурни варианти на думи от чуж произход. Тази най-общо казано формална вариантност е от особено значение при етимологизуването както на домашна лексика, така и на заета лексика. В речника на говора, наред с споменатите от авторките архаични праславянски лексеми, се наблюдава и голямо количество чужди думи, заети от гръцки и най-вече от турски език, обусловено както от териториалното разположение на говора, така и от историческата съдба на този български регион. Многократно през последните години сме изтъквали трудностите, свързани с откриването на точния чуждоязиков етимон при етимологизуването на балкански заемки в български език, тъй като лексикалните взаимовлияния между балканските езици се осъществяват в условията на непосредствен езиков контакт по различно време и на различно място, т.е. в различни контактни ситуации, като много често става въпрос за динамично взаимодействие на диалектно равнище между отделни диалекти на контактните езици. За свидетелстваните на макроезиково равнище вариантни диалектни облици, от една страна могат да помогнат на етимолога при откриването на чуждоезиковия източник, доколкото насочват към различни посоки на търсене. От друга страна обаче, трябва да се има предвид индивидуалността на заетата дума, според Варбут, и това, че специфичността, особеностите на формиране и на съдбата на всяка дума, най-ярко изпъкват при етимологичното изучаване на заемките. С особена сила това важи за заемките, прониквали по устен път в условия на различни контактни ситуации между отделни диалекти на контактните езици.
Етимологичният анализ трябва да установи какви са причините за наблюдаваните вариантни облици, дали те са резултат от фонетични промени, извършени на българска почва, или са резултат от промени, извършени в изходния език, евентуално в език посредник, което налага съответно и намирането на точните чуждоязикови етимологии. Преодоляването на индивидуалността на думата се постига чрез прилагане на системен подход при етимологичното изучаване на заемките, чрез разкриване в индивидуално случайния факт на частен случай на пресичане на действието на много закономерности, които от своя страна се установяват чрез разглеждане на думата на фона на различни системи – семантични, фонетични, структурни, лингвогеографски, хронологични и подобни. Системен подход при изясняване произхода на някои турски заемки ще приложим и тук, етимологизувайки определени думи, влизащи в състава на лексиката на един говор, както и в частни системи от заемки с тъждествена словообразователна структура на макроезиково равнище. В пречника са регистрирани глаголите «аланжисувам се», «забавлявам се», «развличам се», «съзнателно отклонявам вниманието си» и «аленгисувам се» с препратка към «аланжисувам се», както и съществителното аленже, с този по-особен знак се отбелязва един звук в диалектологията, който е среден между Е и Е. И аленже с препратка към аленже. Но са регистрирани също така и вариантите елендисувам се, елендиша се, забавлявам се, развличам се, еленже, забавление, без препратка към горните думи. Макар че всъщност етимологията на думата, на думите много ясно може да бъде открита именно чрез тези варианти, а именно от основата на минало свършено време егленди, на глагола егленек със същото значение, с гръцката орисна настапка със съответно еленже от съществителното егленже със същото значение. Най-близки до изходната форма са диалектните варианти от Самоков, например, еглендисвам, еглендисам се и еглендиша се със субституция на турското проходно г с българско г. Сравни диалектно егленже от Самоков. С нулева субституция на турското проходно г, която е закономерна при устно заемане, защото почти този звук не се чува в устна реч, са вариантите елендисвам, елендисувам от смоленско и еленже, еленжо с дефрекатизация на турско дж от родопите. От вариантите с нулева субституция на турското проходно г, но с допълнителна редукция на е в първите две неударени срички на българска диалектна почва са получени за свидетелствените форми илиндисвам се, илиндисувам, утешавам, развличам от трояни, илинжа, занимавка отново Надежда Хасковско и подобно. Вариантът аленджек би трябвало да се свърже с диалектно егленджек, както и с илинджек, занимавка и развлечение от странча. Формата егленджек се обяснява в речника на турцизмите български език като резултат от контаминация между егленджек и егленеджек, диалектно егленджек, причастие за бъдеще време от същия глагол егленмек. И така, въз основа на всички тези варианти можем да предложим обяснение на регистрираните форми в речника, именно че алендисувам са и аленже са от вариантите елендисувам са, елендиша се, с допълнителна обаче дисимилация е-е-а-е. Аленжек би трябвало да се изведе от незасвидетелствано еленжек. Глаголът аланжисувам се е образуван на българска диалектна почва от съществителното аленже по формата алендисувам се с последвала асимилация АЕАА, което допълнително удалечава формата от етимологично тъждествения вариант елендисувам се в говора, поради което и в речника няма препратки между тези думи. Сравни, например, и еклендисувам еклендише, за значение с наждам от една страна и еклеме в говора, заето паралелно с глагола, снапка на дреха и други значения, като в говора на робката, т.е. на българска почва, по същия начин допълнително от съществителното еклеме е образуван с гръцкия ористен суфиксов, глаголът еклемосувам, еклемосам, еднакъв по значение с еклендисувам еклендиш. При наблюдението върху този фрагмент от лексикона с начална буква А, забелязваме една редовност или регулярност на този тип комбинаторна промяна, т.е. на тази дисимилация ЕЕАЕ. И съм посочила примери. Тя се среща и при думи от домашен происход и при заемки. Например, там е СНС вместо СНС, аргенин вместо аргенин, аргеле вместо хергеле.
Като имаме предвид това, форми като регистрирани форми в говора като алпезе, алпезирам, могат безпроблемно да се свържат с общо българско елпезе, от турско диалектно елпезе връзка с нов букет, а не от книжовно турско елпазе ветрило, както е посочено от Бер, и с българско специално елпезирам. От друга страна, адепсис, адепсизин, безсрамник на глец пък, трябва да се свържат с едепсизин, невъзпитан безсрамен от Ардинско, Смоленско и Шумен, които са от турско едепсис, неучтив, невъзпитан, неприличен и така нататък. Ашек, със значение пакостник свиня, да се свърже с диалектно ешек магаре и своенравен упорит в съчетание ешек селянин, своенравен упорит селянин, които са от турско ешек магаре, като думата е претърпяла семантичен развой. Диалекта, тези варианти от робката не са отразени нито в първи том на Бер, нито в речника на турцизмите. Наблюдението върху съответния фрагмент от лексикона с начална буква показва и още една регулярна такава промяна, именно деютация в началословие при домашни думи и заемки. Там срещаме адосувам, адосувам се, вместо ядосвам се, ядосам се, амурлук, вместо ямурлук, атак, вместо ятак от общо български език, както и умонимното атак, което обаче вече трябва да се изведе със значение непокрита кошара, заградена с платна извън селото за нощувка на овцете, трябва да се изведе от турско диалектно ятак с подобно значение, а вариантът е так, който също е регистриран в речника, заградено място за нощуване на овцете, пък да се изведе от варианта атак с дисимилация АА и ЕА. Разбира се, това турско диалектно ятак е сродно и с книжовното турско ятак, виждате му горе значенията. Въз основа на тази регулярност в фонетично отношение, артъм, повече хора за работа, дружина, колектив, трябва да се свърже с диалектно ярдъм, помощ, и ярдъм, с устаряло значение услуга, от кормянско-севлиевско, които пък да се изведат всичките от турско ярдъм, помощ, съдействие, поддръжка, с развой на значението говора, помощ, съдействие, поддръжка, помощ, съдействие от повече хора при работа, повече хора за работа, дружина, колектив. В речника е засвидетелстван глаголът аптардисувам, изработвам, измайсторявам. Той пък трябва да се свърже с отбелязаното в речника на турцизмите в български език яптардисвам, яптардисам, поръчвам да направят от основата в минало свършено време на глагола яптармак, принуждавам да се направи, да се построи, позволявам, давам възможност да се направи. Съответно, адаптирани с гръцката орисна наставка С, като заетият глагол е загубил каузативното значение на турския първоисточник. Интересен е и глаголът арадисувами, арадисвами, със значение понасями, благоприятствами и харесвами. Фонетични и морфологични варианти откриваме в речника на турцизмите арадисвам, арадисам, със значение харесвам, допадами, които са изведени там от турски глагол арамак, търся, поисквам, изисквам, което ние поставяме под съмнение. Но в речника на турцизмите откриваме и варианти ярадисвам, ярадиса, ярадиша, отразявам се добре, благоприятствам, което правилно е изведено от турски глагол ярамак, но без сочено значение. Значението на турското ярамак е годен съм, подхождам, полезен съм, благоприятствам на здравето, което съвсем точно съответства на първото от посочените значения в говора на робката, понасями и благоприятствами, от което пък се е развило вторично и значението харесвами, за което сравни тълкуването на понасями, действами благоприятно, отразявами се добре, здравословно и нрави ми се, харесвами, изгодно ми, изнася. Следователно, трябва да изведем арадисувами и арадисвами от основата в минало свършено време ярада на турския глагол ярамак и гръцка орисна наставка и едновременно с това да коригираме даденото обяснение в речника на турцизмите на диалектното арадисвам, арадисам, които също трябва да се отнесат към това етимологично гнездо, като се изходи от засвидетелствания семантичен развой в говора на робката и наблюдаваната там фонетична промяна. Разбира се, каквито и закономерности да се разкриват в диалектните системи
които помагат за преодоляване на индивидуалността на заемките, не трябва да се отстъпва и от един от основните методологични принципи в етимологичната практика за многопосочно търсене на произхода на думите. В това отношение винаги са от голямо значение за свидетелстваните различни варианти на думите, макар че в редица случаи решението за произхода не би могло да е еднозначно. В речника са регистрирани два много близки варианта на един глагол – атърдисувам, артадисувам, атърдисам, икономисвам, спестявам. В примери трябва да атърдисам някаква пара за умиралка и атърдисах някой лев. Близки други варианти откриваме в речника на турцизмите – артърдисвам, артърдисам, артърдиша, спестявам и подобни – като те там правилно са изведени от турския глагол артармак, чието значение увеличавам, повишавам, повдигам, умножавам, натрупвам, икономисвам пари. Сравни обаче и турския глагол артамак, който е еднакъв с артакалмак, със значение оставам за излишък, надраствам, превишавам, надхвърлям, който също би могъл да бъде етимон на разглежданите диалектни глаголи. В първия случай, ако изведем глаголите от артармак, атърдисувам, артадисувам може да са получени от артардисвам с дисимилаторно изпадане на първото ръ в атърдисувам и на второто ръ в артадисувам. Във втория случай, ако изходим от турския глагол артамак, първична би трябвало да бъде формата артадисувам, от основата в минало свършено време артада, с гръцка орисна основка, наставка са, а формата атърдисувам да обясним като получена в резултат на дистантна метатеза на ръ. Семантично това също е възможно, защото промяната в семантично-граматичната характеристика на глаголите в случая от непреходен в преходен при заемането от турски не е непозната, както казахме по-горе при аптардисовам, който губи каузативното значение на изходния турски глагол. И в този случай примерите могат да се тълкуват. Трябва да оставя, да заделя някакви пари и оставих, заделих някой лев. И така можем да обобщим, че етимологизуването на балкански заемки, в частност тук на турски заемки, в рамките на една конкретна диалектна система, дава възможност да се откроят специфични фонетични промени, извършени регулярно в диалекта, които подпомагат изследователя при издирването на вариантни облици в други диалекти, за да се стигне до откриването на точния чуждоязиков етимон. Колкото повече формални и семантични варианти бъдат установени, толкова по-многопосочно и успешно може да бъде етимологичното проучване. Разбира се, в някои случаи сме изправени пред загадката за произхода на изолирани думи, прониквали от контактен турски диалект, което усложнява идентифицирането на първоизточника. Благодаря за вниманието.